Да познаеш 4 мача, но да загубиш срещу 2 познати на съперника. Как става това? В рубриката за прогнози на D-Sport FBet Blitz. Иво Стефанов бе почти безкомпромисен в предишния епизод на рубриката FBet Blitz. Той позна 4 мача. Единият се развали в 95-та минута, но той бе основен в битката срещу Христо Апостолов. Матчът на Челси срещу Вентус завърши 4 на 0 и това промени нещата. Иво Стефанов отпада, Христо Апостолов продължава 3 на 2 за феновете срещу D-Sport. Днес още един наш човек излиза на терена на прогнозите. За това след малко. Рубриката е FBet Blitz. В нея всеки вторник човек от екипа на D-Sport се изправя срещу един от вас. Феновете, читателите, слушателите на Дарик Радио и D-Sport. Прогнозирате 5 топ събития, целта е да съберете по-голям общ коефициент от познатите събития. Нека си припомним какво се случи миналата седмица. Както виждате, Иво Стефанов, 4 точни прогнози, Манчестър Сити, PSG, Цървена звезда, Лудогорец, Бури от ЦСКА и Палмейрас, Фламенго. Челси, Ювентус му избяга. Той бе прогнозирал 1 на 0, 2 на 0 или 3 на 0 в мултирезултат. 4 на 0 в гол 95-та минута, което пък доведе до позната прогноза на Христо Апостолов, още една позната прогноза на Църна звезда Лудогорец и Христо събра по-голям коефициент. 12.75 срещу 11.36. Христо Апостолов за втора поредна седмица ще излезе и ще прогнозира малко по-късно срещу нов наш участник. Тези прогнози се оказаха достатъчни на Христо, за да вкара гол, образно казано, за феновете. 3 на 2 срещу нас. Христо продължава напред и това му носи награда от FBet. Награда от FBet може да спечели всеки един от вас, който се включи в рубриката и победи наш представител. Как може да се включите? Вече ви даваме право да прогнозирате успоредно с нас, като коментар под Facebook и YouTube поста на рубриката. Миналата седмица цели петима от вас успяха да познаят и петте мача. И сега е време да разберем кой от тези петимата ще има шанса да се изправи срещу наш човек в някой друга седмица на рубриката. Това са Боян Манков, Даниел Дичев, Иван Иванов, Симеон Недялков и Дидо Колев. Сложили сме петте листчета в тази купа, ще ги разбъркаме и ще разберем кой от тях, който позна 5 от 5 мача. Вие не гоните коефициент, напомням, че може да прогнозирате само прогнози от пазара на FBet. Не гоните коефициент, гоните точни прогнози за мачовете. Симеон Недялков е човека, който в някои от следващите седмици ще има възможност да се изправи срещу нас и да участва в рубриката. Симеон Недялков, набързо ще покажа и останалите имена, за да видите, че абсолютно всички тези, които имаха право да участват и познаха 5 мача, са в купата. Виждате ги, за да няма нищо скрито покрито. Ако Симеон успее да спечели срещу нас представител, ще спечели награда от FBet, каквато спечели вече Христо Апостолов. Коментари под Facebook и YouTube постани за мачовете, които следват след малко. Ето ги и петте събития. 4 мача, 2 от FBet Лига на България, Царско село Левски и ЦСКА Локомотив София. В Англия дербито Манчестър Юнайтед Арсенал. Матч, един отложен матч в Испания, Реал Мадрид Атлетик Билбао. Разбира се, ще обърне внимание и на баскетбол, Евролига, Уникс Казан срещу Олимпиакос на Сашо Везенков. Прогнозирайте тези матчове и който успее да събере най-точни прогнози, ще може да участва в рубриката. Време да ви представим новият участник от наша страна. Това е една от нашите нови млади надежди, Кристиан Иванов. Крис се изправя срещу Христо Апостолов и след секунди излизат на полето на прогнозите. Нека разберем какви са прогнозите на двамата за петте мача тази седмица. Първият матч в нашата програма ще бъде между Царско село и Левски, като очаквам този матч да завърши с една победа за гостите от Левски, които в предишните два матча така и не успяха да спечелят и си мисля, че трети пореден матч Станимир Стоилов няма да позволи отбора му да не си тръгне с трите точки. Очаквам също така и на този матч да няма много голове, затова ще заложа и на под 3 гола и половина, тъй като в предишния матч и на Левски, и на Царско село нямаше голове и затова е една прогноза от победа за Левски и под 3 гола и половина с коефициент 2.50. Мисля, че е добър вариант. Царско село Левски 1 на 2 точен резултат. Победа за Сити за коефициент 8.80. За матча между ЦСКА и Локомотив София мисля си, че гостите няма да успеят да се противопоставят на армейците, които въпреки че ще
влязат в този матч след сблъсък с Лудогорец в Разград, ще успеят да го вземат и смятам, че и първото полувреме и крайният резултат на матча ще бъдат в полза на ЦСКА, затова тук смело може да се прогнозира първо полувреме и крайен резултат, победа за ЦСКА при един коефициент от 1,70. ЦСКА, Локо София, победа за ЦСКА и над 2 гола и половина в матча за коефициент 1,95. В едно от дербитата на английската висша лига между Манчестър Юнайтед и Арсенал, Манчестър Юнайтед са с нов менеджер в лицето на Ралф Рангник, но той едва ли ще бъде начело за двубоя с артилеристите, като се очаква Майкъл Карик да ги води и затова смятам, че този матч, той разбира се е доста непредвидим, но смятам, че след почивката ще се реши този матч, затова тук мисля да заложа на първо полувреме равен резултат в срещата на Олд Трафорд при коефициент 2,30. Манчестър Юнайтед Арсенал. Победа за Арсенал, двойка, както и двата отбора да отбележат за коефициент 6.20. Реал Мадрид ще посрещне Атлетик Билбао, като кралския клуб се намира в изключително силна форма и е на върха в Ла Лига. Затова смятам, че тук всичко друго, освен победа за Реал Мадрид, ще е някаква голяма сензация. Като освен тази победа за Реал Мадрид, може да заложим и на гол-гол, тъй като въпреки, че печелят, Лос Бланкос показват едни колебания в защита и съответно мисля, че гостите от Билбао ще успеят да реализират в вратата на Тибо Куртуа. Затова при един коефициент от 3.15 мисля да заложа на гол-гол и победа за Реал Мадрид. Реал Мадрид, Атлетик Билбао. Първо полувреме, краен, победа за Реал Мадрид. За двубоя от Евролигата между Уникс Казан и Олимпиакос, FB дават доста добро предложение за победа за Уникс и над 151,5 точки. Този коефициент е 3,15, като смятам, че е доста добър, може да се заложи на него, тъй като домакините се намират в много добра форма в момента и въпреки, че тима на Александър Везенков се намира над тях в класирането в Евролигата, гърците няма да успеят да вземат това гостуване в Русия, което ще бъде за Уникс и съответно ще има и доста точки в този матч. Затова за матча Уникс Казан Олимпиакос прогнозирам победа за домакините и да се вкарат над 151,5 точки. Баскетбол, Уникс Казан, Олимпиакос. Двойка, победа за Олимпиакос. Виждате, Христо Апостолов отново залага на изключително висок коефициент 404,29. Разбира се, точен резултат на матча Царско село срещу Левски му носи тази висока ставка. Коефициента на Крис също не е нисък, малко под 100. Много интересни, любопитни прогнози и на двамата. Ще видим кой ще има по-голям шанс да събере висок коефициент от тези успешни прогнози. Надяваме се наистина повече да са успешните. Кристиан Иванов срещу Христо Апостол в 6-ти епизод на рубриката FBet Blitz. Всяка седмица разбираме кой е по-добър в прогнозите. Ние или вие. Напомняме, феновете на D-Sport водят с 3-2. Крис ще се опита да изравни резултата. Вие също може да се включите с прогнози на тези матчове. Не гоните коефициент, само точна прогноза на 5-те матча, като коментар в Facebook и YouTube поста ни. Лека и спокойна седмица. В края на седмицата ще разберете и кой печели между Крис и Ицо. Чао!